популярно лице на глас народен и хиподил Венци Мицов. Допълва репортерът Мария Филева. Междувременно изненадите в кандидат-депутатските листи продължават. След Стефан Данаилов и Нона Йотова в листите на социалистите влиза трети актьор Веселин Плачков, който изигра ролята на Левски. В политиката се завръща Петя Раева, но като кандидат-депутат на ДПС от Перник. А бившият земеделски министър Нихат Кабил ще води една от софийските листи на ДПС на Очи Хоризонт. Очаква се и певицата Кристина Димитрова да се кандидатира.